Марек на първите 3 места. Доста нагъсто са отборите в дъното, пък Беласица, Лудогорец 2, Динвидин и Спорти Своге. Без да губим повече време, продължаваме към програмата за следващия кръг, 13-ти от шампионата. Отново имаме отложена среща заради ангажиментите на Лудогорец в младежката шампионска лига. Срещата е с Черноморец Бургас. ЦСКА 1948-2 срещу Спорти Своге, Септември срещу Марек Добруджа, Дунав Литекс, Динвидин Струмска Слава Марица, Черноморец Балчик, Беласица, Спартак Плевен Янтра и Монтана срещу Спартак Плевен Гвоздея на програмата. Този двубой е в понеделник от 17 часа и 30 минути на живо в ефира на Диема Спорт. С това обзора на кръга във втора лига приключва. Вие обаче останете с програмата на Диема Спорт, защото започва дума на футбола. Там има много интересни теми и една голяма изненада. Каква е тя обаче? Само след малко от мен екипа. Приятна вечер! Най-големият магазин. 5000 продукта. 1000 секс аптека. 2000 секс играчки. За жени. За мъже. 500 BDSM аксесуари. Персонално обслужване. 1000 модела бельо.